Пролетен свет, Христо Божков умен. Живота е път на духа ти, запомни, път на любовта от духа в мъдростта, да се прояви на себе познанието, светлината да се открои, на искрата съзнателна, огъня, пламъка на духа да се разгори. На извечния извор на жизнерадост плътта, на вечния цъфтеж на цветето на същността, на потоката чаш постоянно във вътрешността, на изгревът и залезът на слънцето на съзнателността, на душевната градина на ада и рая в деня на нивата разорана и засадена в сърдечността, на орача, на сеяча, на замеделеца в душевността. Засяваш семената на добродетелите, идеите, поливаш ги, докато не озрее плода. Животът е път на проявлението на същността на духа в любовта с мъдростта по пътя на добродетелта. Най-лесно се върви с радостта в благодарността. Христови Божков е момента. Голям, много голям.